Snow recording. Ще кажат, то няма сигнал за наркотици. Е, сега. Те са два сигнала. Не, не. Аз с тизера върва. Ако ми изкарат оръжие, направо ги разстрелвам. Няма какво да такова. Аз да. Защото минаваме на червено с бърза скорост. Трябва да пуснем сирени, обаче, нали, отиваме на такова. И сега тук няма да пусна. Нела, нела, не дай пускай сирени, мой брат. Знаеш къде се чуват тези сирени? Давай, че те спамат сигнали. Яко спамат сигнали. О, продължават. Наглед, наглед. Е, тук до нас. Е, тук вляво някъде. Его, тук е някакъв тич. Его, на мотор, на мотор. Его, бе. Слизай, слизай от мотора, слизай веднага. А, давай, преследвам го. Той мина по някакви пътчета. Тук върти. По някакъв път тук по моста. Наляво. Да, продължава по пропарти. Завива надясно. Прави някакви каскади тук. Не, нямам право. Полиция, отби! Чуваш ли? Не, бе, не го прави така, не го блъскай, бе, после може да те съди, бе. Не го блъскай така, бе, човек. Просто го преследваме. Е, да ти е, бе, тъпото NPC, бе, брат. Той ще се разбие някъде. Просто го следваме и това е. Той няма накъде. Карай бавно след него. Това е. Следваме го. Той къде отиде? Аз го ударих. Полиция! Слизай от мотора веднага. Давай, давай с него. Давай, давай, давай. Само гледай да не го блъснеш. Къде долу? Да. Бяга напред. Казвай ми на къде да карам. Продължавам. Тук блъскам местните, защото някакво стане. То продължи напред. Ето тук горе. То някъде насам, човек. Изгубил го то. Няма, той си скача и до там. Кой той ли? То къв тук. А, его е. Дигни си ръцете. Защо? Какво съм направил? Колега, хвана го. Какво съм направил? Имате някаква грешка? Не, нямам никаква грешка. Ще ви помоля да изчакате, господин. Старши комисар, че кой не съм аз. Ми на това, на адвокат, на залата съм. Е, тука. Да ме спираш, знам си правата. Чудесно, току-що ви преследвахме с мотор. Допреди моля, малко. Аз мотор не съм карал. Ми сега ще разберем това нещо, като дойде колегата. Е, къде е мотора? Ще ви помоля да изчакате. Аз мотор не виждам. Правите голяма грешка. Добре, сега ще разберем, господин. Изчакайте. Моля да си сваля ръцете, че ме заболяха. Ако толкова са ви заболяли, си ги свалете, но е желателно да сте сдигнати ръце. Момент, само да паля една цигарка и ги. Той си пали цигарки. Не, аз го чакам на тизър. Идваш ли? Добре, чакам те. Адвокат бил? Не. Господин, вие ако сте адвокат, нали знаете, че нямате право това нещо да го правите? Да продавате наркотици. Аз сега се събуждам. Добре, изчакайте един сега момент. Сега се събуждам. Сега ще разберем. Да дойде колегата само. Добре. Тъй като преди малко един господин реши, че ще ми открадне патрулката и ще избяга. И го докладвах. Идваш ли?
Ма ти пеш ли тичаш? Ми конфискувай някаква. А, добре. Колегата има проблеми с автомобила. Всеки момент ще дойде. Добре. Кой влезна? Здравей. Така. Колега, провери го, ако обичаш. Добре, колега. Представи му се. Добър ден. Полиция е първа степен, Дуновски съм аз. Ще бъдат претърсен. Оп, изхвърлихте ги доброволно. Кокаин 46 бройки. Това не е моя. Да, да, вие. Аз току-що го видях как го изхвърлихте. Това вие го хвърлихте, аз как ще го хвърля така? Вие го изхвърлихте току-що. Така, имате мръсни пари, 46 кокаин. Какви мръсни пари има? А, не, извинявам се, привидявам се, извинявам се. Имате 500 мръсни пари. Как така имам мръсни пари? Ами така, 500 долара. Ще ви помоля да не се движите, господине. Добре. Слагам белезниците. Господине, задържан сте за разпространяване на наркотици. За арестуване направо. Че му намеря мотора. Ето тук някъде го е заебал. 100%. Сега ще му намеря мотора. Той го изхвърли пред нас, бе, човек. Не можеш ли? Сега ще дойда. Добре. Да, и аз го имам записан. Колега, аз ще опитам, отивам да търся след това мотора. Е, тук е турбата, обаче нещо много е тежко. Нали знаете, без мотор няма доказателства, че съм бягал. Не се притесняйте, господин. Аз ви видях много добре как изглеждате. Имам го и записано на GoPro-то, ако сте адвокат. Без доказателства няма как. Чудесно, сега ще го намеря. Ето, взех кокаина, сега ще намеря и мотора. Не се притесняйте. Отивам да намеря мотора. Дамян, идвай ти да търсим мотора тук. Това някъде го е бутнал, човек, и това е. Без доказателство. Какви доказателства, пич? Това го е скрил някъде, тук вътре. Го е набил. На това. На... как се води това? На Утопия, да. На стадион ли това? Какво е тук, къде го знам? Тук трябва да намерим един мотор. Обаче то всяко... То си е направил метагейминг. Ако кае на някой, нали, че тук има мотор да дойде да му го вземе, те е направо да ги падна човек. Какъв му е прякора на това? Я виж. Защото с нощи пак някакъв адвокат. Ето го мотора. Това е мой мотора. Ето го мотора.